Добре, значи това казва се седи вече. Има, аз доколкото знам, има да се плаща до кой месец беше. Май, юни, значи, още някаква вноска. Да, ние имаме края на юни да внесем последната вноска от 171 000 евро. И се приключва. В случай път ми е приключил. И имаме да даме част от трансфера му, който трябва да бъде платен края на август. Да, защото после започвате каране на пилота на самолети. Виждам от тази снимка, която се подготвя нашите редактори тук. Сигурно виждате там среща. Сега искам да получа разяснение аз. Как така управлявате самолета? Знаеш, пилот ли сте? Знаете ли ги тия работи? Значи... Знае ги, за разлика от те. Първо не... Ти откъде знаеш, че е пилот? Ами, знам. Питал съм. И аз съм питал като тебе. Първо, тук не карам самолет, тук седа зад пилота. Пречи на пилота. Значи, ако трябва да бъда точен, нали седа зад пилота. Защото Вен Стефанов беше на гости и каза, че той вдига самолета. С това за не сме. Вен Стефанов може да дига и хеликоптер, нали нямам представа да ти го вдига. Може да не е самолет. Има не каза, че вдига и самолета, че го вдигал. Може, нали. Тук аз съм зад пилота, има една резервна седалка на Боинга. А по принцип мога да управлявам двумоторен самолет. Имате разрешително? Да, имам PPL. Разрешително ли се казва? PPL. Какво се казва? Книжка за пилот? Да, казвам. Книжка? Да. Той се изкарва и пилот. Добре, да пилот. И сте изкарали курсовете го имате? Да, имам го доста давно. Но моторен Витлов. Ама карате ли такъв самолет? Карам си. Да, карам такъв самолет. В смисъл, значи, можеше да дойде, ако тук имаше писта край студиото. Значи, ако тук направим около студиото писта, може да казвам. И може. Ако да... На мен е с хеликоптера, тук не мога да кацам. Не мога да кацам със съдна този самолет. Като заговорихме за картечниците, моля да имаме едно такова видео от Бенгази. Моля да го видим това видео. Много интересно е с звуков. Всеки километър! От тук до края на себе! И тук трябва да продължа направо. Пада, другаря. Е, още никой не е падал да съм. Аз къде бях там един от играчите да Пламен Крачунов, той с картечници, автомати и накрая вчера в Бургас. Добре. Печко, обърка се от човека. Добре, че така с автомата да се върне, не има още сериозни теми, кои сме ги. Не, има сериозни теми. Аз искам да питам, понеже после ще кажеш ти във Фейсбук, че не сме го питали господин Борисов за отношението с феновете. Вчера в Бургас много странно едни от феновете протестираха, другите не протестираха. Някакси малко така той... ми беше като... И той при Левския така. Като, да, като тези на времето, като манифестация, едни блокове сдигат флагчета, другите... други, да, не, нещо. Какво пак става? Какво искат феновете? Защо протестират? Аз нямам някакви официални към мене апели от феновете. Имаше вчера плакати против управлението. Доста видни и плакати яд. Са толкова давно, че... Нали? И... Има си там някакви нюанси, които... Когато излезем от този нюанс и почнат да дигат плакати. Защо? Имаше и обвинения против, между другото и феновете на Левски имаше такива обвинения към тяхното ръководство, че как може да се сключи спонсорски договор с турска болница. Ми те феновете са за това да протестират. За мен не е сериозно. Ама гледай се, това за турската болница няма. Имаше доста... Самия Батков отправи доста нападки към вас, бих искал да ги коментираме тук. За мъчениците, чухте ги, знаете ги тези неща. Е, аз нямам представа какво да казва Батко за мъчениците на Бенгази. Но ние говорите за купата мъчениците на Бенгази. Да, точно че на прес-конференция в събота го попитаха нещо пак за ЦСКА. Значи, той вика да не се занимава с това. Обяснявам веднага, тази купа, която играхме, става просто за 1200 души застреляни хора в навечерието на революцията в Бенгази. И ние отидохме една година по-късно, за да... И в основа на тази, нали, оттам почва революцията, на тази трагедия започва цялата революция в Бенгази. И купът се казваше мъчениците на Бенгази. Той може би иска да каже, че отидете на абсолютно безсмислен турнир, в Либия играете някакъв... Не, ясно, но аз съм съгласен, че по този начин за мен е господин Батков против паметта на тези хора, които са загинали там. Едва ли имал предвид това нещо сега? Едва ли имал предвид? Подигравателно и иронично, без срещу ЦСКА, мъчнете ги мъчениците. Да, ЦСКА са отишли там. По принцип. Той обвиня също нас за Либия, каквито да оправя, аз нямам представа. Той скоро е подигравателно за това пътуване. Не е политически скандал и да направи какво, не мога да го разбера. Него, специално. Е, не трябва ли той да занимава да си гледа първенството, да се занимава с вас?
Еми, аз не го коментирам него. Той коментира купата ни, коментира и нас. Сигурно нещо ще му е интересно. Той каза, че Левски първи е бил поканен, те са се отказали. ЦСКА по, на пожар, както се казва. Аз нямам представя кой е канен. Нямам представя кой е канен. Може. Не мога да говоря. Един, да, един друг въпрос. Много от, някои от ветераните на ЦСКА са обидени, че не са поканени така, не като, като ръководители, но и като съветници и нещо да помагат около червения клуб. Пренебрегнете се всъщност. Големи имена от миналото, недалечното мило, така да се казва. Да, а, ние в момента има 630 ветерана. Не, да, голем, аз говоря за... Трудно да съберат всички. Да. Значи аз говоря за имена от ранга на Джем, на Петър имена. Жеков, Павел Никодимов и така. Всички са имена, нямаме слабо име. Всички са ветерани. Те всички са ветерани и ветерани, ветерани и ветерани има. Зафиров, Георги Велинов. Знаеш ли колко ветерани има? Добре, от ветераните, кои са, например, които... Значи, кои... колкото ветерани има Левски, толкова има ЦСК. Всички купите, ветерани управляват. Ма, Левски, Кирил Ивков е в... Колко ветерани има в Левски управляват? От кога? Еми, сега отскоро. И при това беше. А чакай, а при нас Пат Живизов е на Юношата школа. Е, то не е чак така ветеран. Е, как да не е ветеран? Айде, скъде е ветеран? А, тук как си изложи? И колко да е ветеран? Сега единия става, другия не става. Значи, ние не правим ли ветерана. За ветераните разбрахме. Сега се казва, може би... Значи, мисля, по принцип, ние, по принцип, при нас има само ветерани. Навсякъде са ветерани. В школата, в управлението. От те са 630 ветерана. Няма как всички да бъдат сложени. Ако измислите някаква форма... Пратете ми е, ще... Добре, Понеже за вечера си говорите. Еми, той е ветеран човек, бе. Вечери дам. Чакай малко се, вечери дам. Напротив, вечери даваме всеки година. Имат място на стадиона, нали така специално място. Имат място на стадиона, безплатни карти. Какво повече да... Чакай, не се обаждай сега говорите. А ти като че ли вземеш безплатна карта да ходиш на стадиона? Ти пък... Той е ветеран и той. Аз съм ходил на армията. По принцип ние даваме като ръководство 3-4 благотворителни вечери през годината. Отделно Димитър Пенев дава по 5-6 награда годишно за ветераните. Отделно наградата. Отделно наградата. И така. Е, те ще върнат с една дамаджана или повече. Това Димитър Пенев си гледа по тая. Той е там отмирован и когошки има зайци. Аз го така знам. Добре, ЦСКА може да не успе да вкара гол, обаче вие имате един гол. Нека да го видим. Нека да видим това видео, което идва. Ей, това ли го изкарахте? Да. Тук засилка. По дънки. Тая дуспа? Еми... Хвалях вратара. С вътрешен ли беше? С вътрешен, да. И факт е, сега... Да чакаме ли трансфер тук? Едва ли. В отбора на ветерани. В отбора на ветерани, да. Да. И просто... Пак минавам към Фейсбук. Кажи, нали, има нали, въпроси. Еми, има въпроси, които да. Трябва да все пак... Има много въпроси. Добре. И някой смело да... Сега... Ох, чакай, че то все за теб става. О, той докато се за теб става. Пускаме зрители на Фейсбук. За кой мене? Нека да обясня на господин Борисов. Понеже пускаме на Фейсбук зрители, винаги ми задава въпросите. Ама те, докато той като сложи очилата, докато ги види, обявявам нова рубрика от тук нататък въпроси на зрители от Фейсбук. И тези въпроси на зрители от Фейсбук ще ги задаваме бързо и динамично, а не като... Ето, има въпрос от Лъчезар Петров. Колко милиона спечели ЦСКА ръководството от трансфери, откакто поеха клуба? То пък милиони. Милиони? Милиони. Такъв е въпроса. Такъв е въпроса. Значи, по принцип, всеки клуб си има баланс. Нали? Приходи и разходи. Ние всеки година сме на минус. Значи, нямаме спечелено нито един милион приходите тази на трансфери. Тази зима бяха направени добри продажби, май. Тази зима казаха, че разпродавате отбора. Толкова много добри продажби бяха направени. Значи ние сме продали. Сега ще видим на края на четвърната година какво ще отразим в баланс. Но предполагам, че няма да бъде плюс в баланс. И това се... Значи ние все пак и даваш. И до кога на минус? Е, не бяха до кога на минус? Е, не бяха ли успешни тия продажби? Те бяха успешни, има с успешни даванията. Накрая чертата, малко за околю дал коля, ама не излиза. Когато лято давахме, никой не пита колко давахте. Когато продавахме, всеки пита колко спечелихте. Ами, значи, все пак тези зико да не биде безплатен. Тут голям оборот, жалко, нали? Голям оборот. Минаваме към следващия въпрос. От Фейсбук. Давайте. Да, следващия въпрос, ето го. Той е свързан с... Ангел Димитров пита. Александров се вози с мъчениците и папа Баклави и идва и... Ще и да кажа нещо по тези въпроси. Значи, аз се... значи Баклави, шведски маси, заедно с отбора на ЦСКА. Така, значи аз да обясня. Да. Добре, дай да отговоря. Значи аз баклава не ям.
опитвал съм съвсем малко баклава. А баклавата, която донесе в студиото, ти и Емил си я изядох. Аз мога да издам. Изя. Баклавата яде Боян Бойчев. Има един колега от Вестник Труд, той яде баклава. Аз баклава не ям, защото ми излизат киселини. Е, ти какво взимаш по шведските маси? Не бе, да обясна и на тебе, понеже тебе много те вълнува тази. Ама тези шведски маси, да, вълнуват ли? Не, не, тебе те вълнува. Ти като отидеш където иде... Ами либийската маса може да по-вълнува. Знаеш, хотелите са на този принцип и трябва нещо да се... Аз не трябва да... Аз отивам да отразявам отбора. Защото ЦСК, както и Левски, са най-интересните медийни отбори. Чакай, чакай. Ама що се въртиш около шведската маса? Какво казваш на господин Борисов, че те седат на шведски маса? Що не излезеш навън да се вземеш? В смисъл, аз не мога да разбера са на Райчев ли да отговарям? На кой да? В смисъл, на кой да? За какво да отговарям? Какво те вълнува тебе, шведски? Ти къде заминаваш утре? Хората пита. Хората с отборите, така да... Къде заминаваш ти утре? Към реклама минава, няма отправи с тия хора. Реклама.